фритира, после пипи пупу папа. Папа. Уиди. На границата сме и трябва да видя дали краката на Изи мириш. Не! Издържа теста, но не искам да мириша на другите. Нито моите. Защо? Да, ясно ми не го усетих. Това надявам се да се чу. Да, между това е много изморително. Последния път му се опирах на гърдите, имах защото ще ги... Да, аз всеки път я пукам просто. Така. Прикадявам тази кола и пожелавам да не мирише повече на лайна. Повтаряйте след мен. Прикадявам тази кола. И пожелавам повече да не мирише на лайна. Амин. Така. Да. Ден първи. Добре, айде ще покажи квартирата. Къде? Сега трябва да помахаш. Вики, намерих стълбите, бе, добре. Супер. А влогът? Еми, ориентираме се още. Теглихме ли? Не, нали искаш да те изчакаме? Хоризонтално или вертикално? Ами, Вече е такова. според мен хоризонтално. хоризонтално ще е влог. Повече се хваща. Повече се вижда. Добре, тогава да вляза ли аз, докато те пишат? Пушат. Но като по-хубава София. Да, и аз така мисля. Да. Дори крайния квартал, който казах на Криси. Ей, Криси! Махнахте и ви, бе? Не. Ай, стига толкова. Тук сме на градска Стедоница. На центъра на Загреб. Ето ги, двете принцеси се снимат. Хищникът напада. Ако паднеш е много готово. Хайде, Хриси! Тичай! С тия чехли! Вече са пусти! Ще ми пускат, съжалявам. Смисъл? Иначе ли? Е, Да, по-добре. яка овче. Или съм го Това не е същото, само че розово е сега. Преди беше бежово. Мисля, че просто е цветила време. Не, купих си ново. Как сме? Хепи? finally happy. Аз приличам на лъскав пъпеш. Мислиш, че ще кажеш на лъскав Диня. Аз на нищо не приличам. Аз приличам на царевица. Вики ти? Има нещо. Така като се гледам. Чиста царевица. Зелен пътладжан. Не кажеш царевица с масло. Не, нещо по-сплескано. Да, де. Нарязан и обелен или? Да, бе, такъв. Ма не е ли спечен вече? Да. Добре. Пътладжан или готов за фурната да Ти влезе. като цял си пътладжан. Аз съм си цяла пътладжан. На смачка на киви, малко може да. Не знам дали е по-тъжно, че съм аз съм. А Хриси?
Не знам ти на какво кажеш, че прилича. Прилича на печен картоф. Такъв пълнен. Твърде свежо е това с картофа. Пълнен. Пълнен картоф. Какво му е свежето? Запоружен, да. След вече на пълнежа си го представих. И ти приличаш на запарен домат. Не, на нещо Мислих, че на лъскав пъпеш, ама. Не. Да запален домат. Не е ли на някой спечена круша? Тия крушите ги правят с... Не. Запален домат. Фенси е Добре. малко. Карамелена ябълчица също. Може малко, да. Да, на карамелена ябълка е добре. Това ли е закуската тази сутрин? Не, аз се опитах няколко пъти да се възпра, но не успях накрая. Направо с моя хед. Не ти е удобно. Шеста приятелка. И може да дам на време да ти моля да клекаш. Добре, ще клякам. Аз не мога. I can't perform under pressure. Under pressure. Оригна се не Слава. То ще ми стане вече... Как е свой сигнал с жестове? Направих 360 гледка. Стига там. Добре, 720. Добре. Завиваме към Хвар. Не, това е малко. Приятел. Вики хапва. Нещо правят нещо. Ето. Разменят си ги нещо. Аз съм професионалист, не знам какво да ви кажа. Да. Това са билетите за ферибота на връщане. Като ми кажете, че съм красива, аз ще се сетя да се погледна в огледалцето. Знаеш ще как си кажа, билетите. Окей, значи ще ги загубим. Какво ще пасивно-агресивно? Добре. Не бе, добре си. Така е. Сами се подигравахте, а?
тя после ще пусне емоция. Първо сълза. Не, почти капна. Давай, давай. Още Хриси. Ето ви се повече стигна. Готово. Така, емоция. Добре. Ма, не, щастлива. Това е със щастие, умиление. Много яко всичко. Ще ти играе с всичкото. Никакъв шанс. Не, добре сме. Апартмент тур. Така. Чакай направо на 0,5. Кухня, перфектно. Ако си по-съгласна. Голяма кухня. Голям наклон няма да тръгне. С голяма фурна. Може тук да си готвим, си е бао майката. От готвене. Ще може. Дай да видим. Много е Един чоп, хайде първо багаж. Айде, покажи. Не, първо да теглим. Хайде, една спалня. Добре, айде да теглим, Хриси. Добре. Втора спалня. Не чупи. Който чупи, купи. Тук има втора баня. 2 бани. Да, те каза 2 бани. Много добре. Много. Така. Имам по-умно нещо. Ще си таковате, Едно захар. да, захарчета различни. Добре. И чак ще го Не бе, бележа. на спалните дай. Да бе, Сега ще ги номерираме. Така ще Дай, виждаме какво стойте стейте. Не бе, няма да гледате. Да. Това е единичното. Ама не, дай, това е хъто за хола, примерно. Да, И на за другите хол. с две спални. Едно, S1, S2. Хайде. Ай, то се върти. Вече съм много тъпи. Давай, пиле. Давай. Какво ме види? Там са. Къде са? Къде са пилите? Към врата. Към тебе. Дано ръката ми да се отплесне. Пуснеш ножа. Не. Аз съм вашия заболекар. Супер. Chicken salad? Вие може да сте на друга или? А вие ще я делите? It's for us, thank you. Yeah. Втория път беше май по-естествен. Буквално пръскаш сексапил. Плискаш направо. Дай да те запълиш. С какво? Съдик. Може и с коса. Честит имен ден, Елиза. Честит имен ден на теб, честит Имен ден на теб, честит имен ден, мила Елиза. Честит имен ден на теб. Girl dinner. Вики! Какво прави? Учител някакъв вид чете. Не е аристократ. Малкото дете ли описваш или големия човек? Големия човек. И двете. Някакво... Аз нямам никаква идея. И аз го познам. Ама аз те гледам. Хора. Пълница Може всичките Моля, Русло беше. Толкова сме стили думите, че... Ще предупредя спокойно.
Много е страшно. Гибон. Здравей, здравей, кажете здрасти. Здравей, здравей, кажете здрасти. Да запомним този момент. Пръстите са ми смазани от раницата. Това ми звучи като оправдание, махайте. Ако не може. Какво казвате така? Че ще ми чака друго. Как ще стигнем на тази? Снимам ми. Стигне бързо. Давай към границата. Близко е. Виждам граничари, Вики, бързо! Лодката те чака на плажа. Начо ме чака, в канала. Си в Шенген. Леле! Направо избута. Някой от вас ще гребе ли да се вози? Аз се возя. Хайде, Роби. Супер. Така е, буквално се вижда едно сме с лодка. Манифестирам. И хипнотизирам Петно. Нас е плескава. Бяле чисто месо. Благодаря. Работи. Тук е трябвало да бъде. Го. Ама Изи, не ми преструпвай с черупки. Добре, някой иска Моля. ли? Черупки? Има и нещо с тях. Дали? Слагам остатъците в тази чиния. Благодаря много. Как е, дами? След много мислене, сигурно добре. А кога не? Ей, кеф, това Ей, хе. Нор. Емигрантите идват. Начело с мексиканеца Елизио. Отзад е украинката Миндрия. А отзад е, не знам, двете циганета. Супер си. Кажете здравей на влога. Здравей, влог. Здравей на влога. Влог. Кажи им да си научим танца.
до една крепост. Това много ми напомня, като се катерихме в Кавала, помните ли? Аз се катерих пак тази година. А, да бе. Казвам да си признаете, че това, че сме в Хърватия в момента и че има някаква вода там долу, беше долен по-дъл начин да ме накарате да хайквам с вас. Да. Факт, Гери, факт. Усещам глас, правя се на ударена, ама вие продължавате. Едно хайкче. Тук крепостта инициирано от Хриси. Хриси, кажи здравей. Може и скоро до тук сам да кажа. Дай да видим. Беше много смешно. Ами, защото тя първи път ни посочи от тук. То може за тебе гръм. Ето е, да, директно. Ми трябва да е хубаво. Дай да плуваш се едно сега. Напред. Ще да не умре. Абе, давай! Много си ме натиши. Добре беше. Да. Аз не се съмнявам с Вика. Имайме се мисълта, само не я изпълни. Това ме хвана. Виква ми. Добро дошли у Сукурай. Изи, добро дошли у Сукураш. Добродошли у Сукураш. Здравей, влог. Вече сме в Дубровник. Кажете здравей на влога. Здрасти, влог. Умираме. Холи Бюрек. Холи Бюрек. Реалността на Дубровник. Е пасим да доста. Този път наистина. Мале хора толкова беше зле. Това манастирче във водата. Водата е много. Кукавка манастирите. Аз съм слънчевида озорница. Да ви кажа, ставайте, дечица, че е светло вече вън. Време е за фън, време е за фън.
Може. Но вече е късно според мен. Секси път номер 2. Колко още ни чака? Имаме само. Паци. Не се притеснява да им бивкаш. Да, заслужават си го в случая. Не само, че се пушат ми да правят до него хора. Давай. Бързо. Бързо бе. Не знам как се прави тунел вече. Пазете се, хора, пазете се. Наистина Google Maps не работи добре. Не знам какво искате да кажете. Да ни беше прекарало другаде, щеш да е по-добре. Какво имаш предвид? Но пък не. Аз съм да гледам видео. Това защо ми... По-надолу, че не си виждам огледалото, Гери. О, има кученце. Кученце, нека прави тук. Те си го дадем, бит има куче. Ще видя. Познала си сера. Най-тъжното е, че това не е заради видеото. Нямам обяснение. От колко време сте на светофара? 2 минути. Пробвай с 5. 4. Не мога да обърна повече. Давай. За финал оправят представление на България. Аз съм проста кът галош и не давам пук над грош, защото нямам да ти дам и без това.